Сега ще запалим огънче, мамо, и ти ще духаш свещичката. Маруша, духаш свещичката и тогава ще ядем. Чакай. Айде, аз давам. Не. Сега гледай Може мама как с пали. Пали мама огънче. Той не се изгори внимателно. Сега трябва да духаме мама и към. Духайте силно. Силно за да го извисиш. По-силно. Браво! Айде, бръкни с пръста. Битни с пръста. Айде. Айде, оближи си, да е. Вземи си с пръчето и се оближи. Едно копченце, вземи си едно копченце. Не. Може да е някаква ядка, не. Айде, оближи си с пръста. Или с уста направо. Той е възпитан, бе. Мама да му режи, той не е. Нима. Хубава ли е тортата? Не знам кой ще яде, аз ще хапна едно, защото не съм закусила. И на теб ще дам. Ще ли? Ще ви раздела на теб. Давай так. Идви, мамо. Качвай се. Айде, качвай се. Отиваме при патенци. Хубаво ли е? Заби.